I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Здрасти, хора! Днес съм запланувал да ви покажа готовка за физически изпит за полицаи, за пожарникари и за друга държавна работа. Общо взето ще ви кажа какви са изискванията. Повечето изисквания, такива каквито съм чел в интернет, са над 55 лицеви опори, скок дължина над 2,40. Нали говорим за да бъде максималния брой точки. Скок над 2,40. За полицаите беше осморка. Ще ви покажа как се прави осморката. И 800 метра гладко бягане. Общо взето това е комбинацията от тези физически упражнения. Мисля, че за съдебната охрана бяха вместо осморката имаше 50 метра, мисля, че беше, или 30, не, ще ви изложа, беше спринт. Така че днес ще ви запозная с тези неща. Ще ви кажа съответно началните неща, които трябва да правите. Също ще покажа, нали, откъде да се тръгне. Този клип ще бъде предназначен за повечето хора, които са начинаещи, не са стъпвали в зала, и съответно как да изградят своите навици, своите принципи, за да може, според моите виждания, може би около месец, месец и половина е удачно в това време да се включим в една добра форма да направим и да се включим в тези изисквания. Нали, пак трябва това нещо да бъде съобразено с нашите килограми, нали, нашето телосложение. Съответно, ако сме по-слабички, не е нужно да вкараме кой знае какъв хранителен режим, но примерно ако сме пълни и така нататък, е задължително да вкараме хранителен режим. Така, нашата подготовка задължително трябва да започне с, както е самият изпит, с лицевите опори. За целта е хубаво да си вземем, сега ще ви покажа, такива стойки за лицеви опори, защото по този начин ще държите стойката както трябва и няма да си огъвате ръцете. Самият изпит протича по т.е. правите лицеви опори на земята. Даже в някои случаи слагат гъбичка на земята, в други случаи нищо не слагат, но така се получават нещата. Хубаво е, значи, когато сме начинаещи, е хубаво да започнем, пак казвам, с, както е на изпита, лицевите опори, след това скока от място, естествено, нали, след хубава загрявка, след това правим осморката и след това правим гладкото бягане. Ако нямате възможност това нещо да го правите последователно, може да си го направите примерно на дни. Направите единия ден само лицеви опори, примерно и скок от място, следващия ден да правите осморката или съответно спринта и дългото бягане. То дълго 800 метра е бягането. Забравяй да кажа, че за осморката изискването беше около под 16 и няколко секунди, т.е. под 16 секунди трябва да сте, но ще стигнем до нея, и гладкото бягане беше под 3 минути и 10 секунди или нещо от сорта, т.е. около 3 минути трябва да избягате. Така, лицевите опори, съответно, пак казвам, това е за начинаещи. Лицевите опори в началото, след хубава загрявка. Ако не сте между другото гледали мой клип за правилна загрявка, ще ви излезне тук горе в десен ъгъл. След хубава загрявка е време да преминем към самите лицеви опори. В повечето случаи лицевите опори ги слагаме на стойките, искам да кажа, ги слагаме на ширината на раменете. И стойката трябва да бъде изправена. Сега ще ви покажа точно как. Така, по този начин, когато правим лицеви опори, е хубаво съответно да не бързаме. На всяко повторение съответно вдишваме и когато има усилие да издишваме. По този начин може да направите 5 или 6 серии с повторения между 10 и 15.
Ако примерно сте ходили на зала, може да правите лицеви опори, обаче примерно правите по 30-40 макс, може примерно да направите по 20 на серия, т.е. 5 серии по 20 и след това вече, когато наближи самият изпит, да се тествате дали може да направите 55 лицеви опори. Няма нужда от началото да започнете да се тествате, ама сега направих 40, ама сега ще направя 45 или нещо от сорта, ама сега да се ги правя 55. Не, хора. Идеята е самите ви мускули да бъдат натренирани и по този начин реално тези 55 бройки изобщо няма да ги усетите. Така че правите 5 или 6 серии с по между 10 и 20 повторения лицеви опори, бавничко, без никъде да бързате. Може би почивката трябва да бъде между 30 секунди и 1 минута между тези 5-6 серии. Това нещо го правим 2 пъти или 3 пъти на седмица. Съответно, ако сте напълно начинаещи, е хубаво да започнем с 2 пъти на седмица, защото в началото ще имате големи мускулни трески, ще ви болят тук сухожилията горе, но след това вече ще привикнете към това нещо и съответно няма да бъде проблем за вас. Така че, пак казвам, 2 или 3 тренировки на седмица са абсолютно удачни и супер. Говорим пак, нали, за този изпит. Преминаваме към следващото упражнение. То е скок от място. За най-високият брой точки скок от място трябва да бъде 2,40. На мястото, където, понеже тези, които ми следите канала, знаете, че бях споменал в един клип, че тренирам едно момче за тези изпити. Съответно, аз отидах на физическият изпит и физическият изпит за този дълъг скок от място беше на пясък. Т.е. беше още по-лесно, защото когато е на пясък, имате възможност, съответно при самото падане, леко да се изнесете още по-напред и така нататък, но сега ще говорим само за асфалт, така че ще се подготвим за трудното, а ако бъде на пясък, ще бъде още по-лесно. Така, какво правим ние? 2,40 трябва да бъде за максималният брой точки, т.е. ето тук имаме, нали, някаква линия. Ако примерно тази линия не ни е окей или нещо има, може да си вземем всяка една линия на асфалта. В случая е хубаво, когато скачаме, да скачаме от ниско към високо. Не е хубаво да скачаме от високо към ниско, защото малко или много ще се засилваме повече и няма да бъде нашата преценка реална. Така че избираме се, примерно аз ще си избера тази линия, която е тук. Хубаво е да имате съответно метър, по-скоро рулетка, за да може да измерите 2,40 докъде е. В случая аз нямам, ще направим така. 1, 2 и половина. Да речем 2,40 трябва да е някъде тук, според моите сметки. Тоест може да видите какво разстояние се пада. Да речем от чертата до тук трябва да бъде около 2,40. Те говорят скок от място с мах на ръцете. Сега ще покажа как се прави скока и ще обясна защо се прави и как е правилната техника. Така, време е да обясня за самият скок. Повечето хора, които скачат, знаете, предполагам от училище, скачате скок от място. Повечето хора си лашкат ръцете напред, назад и така нататък. По този начин, може би според мен, се разконцентрира човек. Трябва реално да започне от най-горна точка, съответно да направи хубав замах и съответно с този замах, в този ритъм, да се оттласне колкото се може повече. Ръцете тук играят, между другото, много главна роля, защото те определят самото темпо на скока. Другото, което е, когато скочите, съответно с това нещо не го казвам, то се подразбира с двата крака едновременно. Защото когато бях на самият изпит, имаше хора, които не можеха да скачат с двата крака едновременно. Първо с единия, после с другия. Това нещо е недопустимо. Това нещо, как се прави, съответно скачате с двата крака едновременно и колената и краката ги изнасяте колкото се може повече пред самото тяло. Тоест те са водещият фактор.
И съответно по този начин правите доста голям скок от място. Тук идеята, пак казваме, самото тяло да бъде приведено напред и самите колена и крака, ходила да бъдат максимално издадени напред. По този начин ще направите много дълъг скок. Аз от място скачам 2,80-2,90 до към 3 нещо на пясък. Така че смея да твърда, че моята техника и техниката, която казвам на хората, които ги тренирам, е 100% правилна. Ами хора, това е за скачането от място. Всичко става с тренировки. Пак казвам, трябва да тренирате 2 пъти, 3 пъти в седмицата това нещо да го правите, да ви стане като рутина. Дори да можете да скачате над 2,40, хубаво е да продължите да си ги правите тези упражнения, за да може, когато дойде деня на изпита, това да бъде просто не изпита, да бъде просто стандартна тренировка за вас. По този начин нито ще се изморите толкова много, нито ще има някакви, кой знае какви усилия за вас, просто ще бъде стандартна тренировка. Така, преминаваме към следващото упражнение. В случая едното е осморка, а другото е спринт между 30 и 50 метра. В зависимост, нали, пак казвам, от самите изисквания. Така, обяснявам какво представлява самата осморка. Тези стойки ми служат както съответно колчетата на самият изпит. Колчетата са някъде около 1,30 м, т.е. представете си, че тези две стойки са на 1,30 м, 1,40 м. Така, идеята тук е да направите съответно. Тръгваме, само че не се сещам на изпита отляво ли се тръгваше или отдясно. Мисля, че беше отляво, но както и да е. Тръгваме, нали, по тази ивица, бягаме, правим кръгче тук, връщаме се обратно и когато стигнем тук, това е един кръг. Съответно трябва да направим 4 такива кръга, нали, до тук, обратно, втори, трети и четвърти. Така, 4 кръга трябва да са за под около 16 секунди. Тоест, сега ще направя 1-2 кръга, за да може да видите как се получават нещата. Така, да обясня и за това упражнение. Тук важното е да сте бързи и съответно завоите да ги вземате с колкото по-малко възможност имате от вътрешната страна, но много важно нещо е да не събаряте самото препятствие, защото ако го съборите, имате наказателни точки. Тоест, когато минавате, нали, от тук, трябва много бързо да минавате и съответно, даже както виждате, понеже няма как да направите крачка, аз си помагам. Вътрешният крак стои, а външният крак реално прави 2-3 оборота по-бързо. Но това нещо отново с тренировки ще го усвоите. Вземате се, може да са камъни, може да са най-добре, ако имате някакви по-високи стойки, но и да го нямате това нещо, правите го. Разстоянията от едната до другата мисля, че бяха около 4 метра. Така че правите го и се засечете с хронометър, може на телефон, може на часовник, горе-долу за какво време го минавате. Това е едното упражнение. Другото, което е заместващото упражнение, е спринта 30 или 50 метра. Този спринт няма кой знае какво да кажем за него. Той на самият изпит как протича. Обикновено това е на дадена зала, която е с по-хубава настилка от съответно от този асфалт, или примерно може да бъде на стадион. Но няма значение да не говорим за това нещо. Тръгва се от висок старт, т.е. няма нещо особено, нали, винаги тръгваме с единия крак изнесен напред по този начин и съответно, когато чуем сигнала, тръгваме веднага. Тук, когато правим 30 или 50 метра, общо взето на един дъх може да ги вземем, няма някаква специфика на дишането. Единствената особеност е, че краката трябва да ги изнасяме отново колкото се може все по-напред, както при скока от място. Тоест, колкото по-напред ги изнасяме, съответно по-бързо бягаме. По този начин, съответно ние накланяме и нашия торс леко напред, наведен, за да може, нали, да правим по-бързо бягането. И общо взето е това. Също нещо, което е много важно, когато видим финиша, съответно човека с хронометър, когато е там, е хубаво, съответно, колкото се може по-бързо да се стараем да финишираме, т.е. цялото тяло, включително и главата, да бъде напред.
Маха на ръцете трябва да бъде съответно винаги. Ръцете също са водещ фактор тук. Винаги ръката трябва да бъде изправена. Такива юмруци или нещо друго няма смисъл. Ръката винаги трябва да бъде водещият фактор и съответно трябва да се движи напред и назад. И друго нещо съм виждал, даже момчето, което го тренира, го правеше. Той сякаш се притесняваше да си мятка ръцете когато бяга. Това нещо не се притеснявайте. Точно от маха на ръцете, между другото, е вашата сила и съответно темпото, което държите. Така че не се притеснявайте. Даже аз, когато тренирах лека атлетика, 2 или 3 пъти беше ми се случило на състезание, когато хода, толкова много си мяткам ръцете и толкова много се старая съответно да бъда по-напред и примерно да се сравновавам с другите, че бях се бъркнал с палеца в окото. Може да си представите колко много съответно съм си мяткал ръцете. Така че, хора, общо взето, това са тънкостите и съответно моментите, които е хубаво да запомните и да ги спазвате. Така, и последното нещо е съответно 800 метра. Това е последното упражнение. При 800 метра е много важно да имаме въздух. Тоест, белият ни дроб да бъде колкото се може по-отворен към съответното упражнение, т.е. 800 метра. Честно казвам, 800 метра изобщо не са голяма дистанция. Аз отначало, когато аз се тествах за тези под 3 минути и под тези 3 минути, в началото сякаш ми се видя много, обаче съответно, когато направих първата тренировка, окей, обаче втора, трета тренировка, защото когато дадено упражнение аз тренирам някой, съответно искам да знам как самото упражнение действа, съответно след втора, трета тренировка как се чувства човек и така нататък, защото аз като лекоатлетик никога на мен поне не са ми били силата дългите дистанции. Винаги съм се старал да бъда или на съответно дълъг скок, или да бъда на троен скок, или съответно да бъда на някаква дистанция от порядъка на 100 до 200 метра. 800 метра, не е моят тип бягане, но както и да е. За 800 метра какво трябва да кажем? Тук също се тръгва от висок старт. Тук се стараем да нормализираме дишането. Съответно, някои хора се чудят откъде да дишат, как да дишат. Винаги се диша през устата. Веднага обяснявам защо. Защото през устата можем да приемем колкото се можем повече голямо количество въздух. Когато се диша през носа, няма как да се приеме такова голямо количество въздух. Съответно, трябва да се хване и темпото. Аз примерно се разделям дишането на 2 пъти. Тоест, 2 пъти поемам въздух по начина. 2 пъти поемам и съответно 1 път изкарвам. На някои хора им е лесно на 1 път, на някои хора като мен на 2 пъти, така че хубаво е да си хванете вие самите самото темпо на бягането. Тук също е важно да си движим ръцете напред и назад, но не е най-важното. В смисъл, не трябва да сме статични, но тук не е толкова голямо значението самият мах на ръцете. Общо взето, да ви кажа честно, това е. Пак казвам, поне 2 пъти в седмицата трябва да ги тренирате тези упражнения, включително 800 метра, включително бягането и осморките и така нататък, защото само с тренировки ще постигнете този резултат. Ако сте, пак казвам, малко попълнили нещо друго, съответно има което ви дърпа назад, е хубаво да имате хранителен режим, защото този хранителен режим ще ви помогне да свалите килограми и да влезете по-добре във форма. Пак казвам, от порядъка на месец до месец и половина, според мен е удачен момент, в който ще влезнете във форма и ще успеете да покриете тези нормативи. Така че, това са упражненията. Не е нещо сложно, не е нещо непосилно. Мисля, че всеки един може да ги покрие тези неща. Това е абсолютно нещо малко, така че както мъже, така и дами могат да покрият нормативите. За дамите естествено са по-малки. Забравих да спомена, когато тренирате упражнението на 800 метра, е хубаво да го правите на стадион, поне в началото, защото по този начин, съответно, когато правите обиколки, знаете колко сте направили и така нататък, или съответно на някакво място, където знаете дължината колко е. И съответно вече като знаете дължината, може да се защити даденото време. Другото, което е,
тук също е удачно примерно да минете, защото точно отдолу, от паркчето до тук е около километър, така че малко по-малко от това разстояние може да тръгнете, да се засечите. Тук е добре, че ще се натварите доста повече, защото има малка денивелация. Съответно, както за 30 и 50 метра, даже малко по-долу има разграфени, където пише 50 метра, така че тук е напълно удачно. Оттам до тази черта са 50 метра. Може да ги правите и на някакво такова по-различно място, защото тук на този вираж, когато тренирате, съответно ще се измаряте повече, ще давате по-лоши времена, но пък съответно вие ще се усъвършенствате повече и след това, когато отидете съответно на пистата и на самият изпит, ще ви бъде доста по-лесно. Другото нещо, което също бих ви препоръчал е, ако сте вече по-така, може да ги правите лицевите опори или съответно сте на границата, където да ги правите, е хубаво да се вземете една жилетка с джобчета, може да се натварите. Съответно моята жилетка е до 20 кг, в момента е с 15 кг. Та хубаво е човек да се усъвършенства. Другото, което също е много важно, със сигурност между другото нещо пропускам, но няма как съответно всичко да бъде изказано по тази тема. Ако имате желание, между другото, може да пишете долу в коментарите какво ви интересува, какво искате да споделя с вас. Ако нещо има, което вие се сещате, аз не съм ви казал, може да питате и да пишете долу. Друго нещо, което ще ви помогне за лицевите опори, тук това са кофичките. Може да правите, когато примерно правите 2 пъти на седмица или 3 пъти на седмица гърди, съответно лицевите опори, може да правите, да ги комбинирате с примерно 2, 3, 4 серии кофички. Така че това нещо ще ви усъвършенства мускулатурата и ще станете доста по-силни. Това мисля да бъде, хора. Време е да се направя днес моята тренировка. Пада ми се да правя гърди, ще направя и малко трицепс. Така че залагам се за работа и не забравяйте да ми ударите по един лайк, да се абонирате за канала и ще се видим само след няколко дни с ново и интересно видео. Казвам ви чао и бъдете здрави!